чакай. Трябва пак да калам, нали? Да? И здравейте, приятели! И днеска аз, моя приятел, ще го уча да дига кантари. И точно така в нас играча той малко не може. И днеска ще го уча. Сега, брат, виж как се прави. Да, брат, ай. Даваш газ. И даваш надолу и газ. И така правиш. Чакай. Така. Разбрали? И виж. И така става да правиш. Добре, аз се убих. Да. Добре. И сега съм аз. Чакай. Чакай. Как се прави? Нали сега? Ето. За малко. Да. И тега, приятели, айде сега. И правим го вече. Не, за малко. Добре, сега дай. И почвам да правим. Оле, дай. Оле, дай. И за малко. Дай. Брат, айде дай. Нищо не прави. Те е по-хубаво ли? Те е по-хубаво. Дай. Дигай, газ. И дай. И дай. Ама, я чили там, виж къде има там също. Няма нищо. И правим го вече за вас. 1, 2, 3. И за малко за вас. И това е последно. Да, ама пробай наистина. Давай. По-хубаво да караш. Ама брат, пречиш ми. Чакай. И сега, приятели, правим го за вас. Той ще го прави така. Но той... Така по-хубаво. Да, сигурно. Ама! О, брат, гледайте там. Давай, дигай. И как короче? Дай. Я. Сега съм аз. Вижте. Окей. Аз повече... Аз така правя повечето. Вижте. Хора, гледайте сега. Оле! Колко време? Ще си точно. Брата, аз повече... Те ми правите. Мале! Чакайте, хора. Чакайте. И здравейте, приятели, пак съм аз. Аз малко
повече от него направих. Хора, само как да видите, само как той гледа, той напроси си отваря очите до края и уж и за малко и уж ще му паднат очите. Не страна човек, той така прави. Той съм мъчи да го направи. Не те учи тогава. Бах ти. Не е прав. Да, от мен. Ано ще не са, човек. Прав го за отвора. Джейми са. Така малко. И, хора, забравих едно нещо. Ама аз ще го кажа от края на видеото. Мотор как е? Тя е толкова. Тук е идеи, тук не е хубавец. Тук не е хубавец. Ти даваш наляво, а потом на... Виж какво. Спря. Да. Направи го. Така хора, сега съм аз за последен път. Only Shanu forever. Only Shanu forever. Така хора, има и така хора, към това видео за вършваме, искам аз да ви кажа искам да ви кажа вие да тъкнете към банката, лайк и абонирайте се. Не знам, ако ще искате. И той сега за последно ще го направи и това ще е. Ай, хора, довиждане. Ама. Чакай. Уле! Какво направиха? Ай, добре, хора, ай, чао.